Здравейте, аз съм Сандра, намирам се у дома и в този епизод на Вкъщи с Сандра ще ви покажа как да си приготвите традиционна руска салата. Първата ми стъпка е да нарежа на ситни купчета 2 средни по големина вече сварени моркови. Отцеждам ги от водата и ги режа на ситни купчета. Следващата ми стъпка е да обеля около килограм предварително сварени и охладени картофи. Нарязвам картофите на много ситни купчета, по-ситни дори от тези, които използвам за музака. И ги прибавям в една голяма дълбока купа. Добавих картофите и сега нарязвам кисели краставички и тях отново на ситни купчета. И сега е момент, в който мога да ви разкажа историята на популярната у нас, и в много други държави, руска салата. В Русия тя не е известна като руска салата, а като френска салата или като салата оливие. Кръстена е на своя автор, който е французин, който е имал много елитен ресторант в Русия и измисля тази салата като специалитет. Само че в оригинала си, когато той е измислил преди много години, салатата е била с много по-скъпи продукти. Имало е телешки език, имало е хайвер в салатата и в годините тази салата, ставайки популярна в цял свят, започва да получава различни адаптации с по-достъпни, с по-евтини продукти. И реално салатата, която познаваме днес, която обичаме и която аз правя в момента, няма много общо с оригинала, създаден преди години от оливие. Въпреки това салатата, макар и под много имена, е популярна в цял свят и е обичана от много хора. В някогашната френска салата или още салата оливие, дресингът е бил много специален. Към днешна дата това, което познаваме като дресинг на салатата, се прави от майонеза, горчица и много малко лимонов сок. Киселите краставички са вече добавени. Нарязвам яйцата отново на ситни копчета. Салатата е почти готова. Нарязал съм всички продукти на ситни купчета. Добавям около 200 грама шунка и около 200 грама грах, който е от консерва, отцеден, старателно отцеден, за да не разводнявам салатата. Добавям и него. И следва окосяване на салатата. Първото, което ще направя, е да добавя лимонов сок. От пресен лимон ще изцедя малко количество. Ще смеся около чайна лъжица, супена лъжица горчица с 200 грама, с 400 грама майонеза. Ще разбъркам. Смесвам ги заедно и тогава ги добавям към салатата, защото така ще ми е по-лесно да разпределя горчицата равномерно. В руската салата при бъркане изсипвам. И подправките, които трябва да добавя, са единствено сол и черен пипер. Добавям и черния пипер.
И следва най-сложната част, разбъркването на това огромно количество руската салата, което ще стигне за цялото ми семейство и може би дори ще остане. Руската салата, следвайки по статистиката в нашия сайт, се търси изключително около празниците, особено около Нова година. Така че се надявам в този епизод на Вкъщи с Сандра да сме максимално полезни на нашата аудитория. Напомням ви, че ако се абонирате за нашия YouTube канал, ще получавате notification всеки път, когато качим нов епизод и нова рецепта. Така че абонирайте се за нашия YouTube канал. Тъй като руската салата и като история, и като популярност е впечатляваща, затова и презентацията, начинът по който ще я сервирам, също ще бъде специален. Ще използвам ринг, за да направя форма. Ако нямате ринг вкъщи, може да използвате купичка, чаша, които да ви послужат за същото. Да постигнете тази форма. Леко притискам, за да съм сигурна, че има по стените на ринга. И накрая притискам и внимателно изваждам ринга. Вау! Ето точно този крайен резултат искам да постигна. И за финал ще сложа едно връхче свеж копър. Ще поръся с черен пипер и ще ви напомня да гледате и следващите епизоди на Вкъщи с Сандра.